Така пак се върнахме, това е епизод 4 на Minecraft Dropper и с 309, 35 минах и ми крашна точно кога сървъра. Беше ужасно това. Аз направо умрях минаване и защо крашна, не знам пак. Защо крашна. Така. Тук вече тази полушенка ще трябва. Това не ми дава ефект, нали? Няма движение трябва. Една година е палка. Сериозно ли? Минавам едно левелче и пак. Лодне. Аз го хостям с Букет Гуи. Вижте якото ми име. Мастер Бегател на YouTube. Тук снимам. Добре, изгледа, че тук бърчет ми е бързал и аз трябва да стана да се паузирам. Така върнахме се. Защо? Добре. Лол. Кажем Night Vision. Много да не пълка, натискаме бутона. Чао. Така. Добре. Аз ще пречукам. Тук. Това. И сега това ще го мина днес. Така, вземаме диаманта. Пак няма да ги събера всички, сега ще ми се появи нещо гадно. Даже лаква. Speed Potions. Така ще презирам да затворя програмата. Добре, така върнах си. Тръгваме. Добре. Лак. Не знам за колко точно ще си дойде. Добре. Много искаш. Еса. Нещо по-сладко не искаш. Ма не може. Де. Сериозно ли пак ще ми крашне пъкания сървър? Компа ми. Мамка ти. Ще го стартирам, тъй няма да лаги. Да пия клипове, на 15 рубай. Добре, бързо зарежда. Странно тук до мен се флира. Паузираме. Тук сме. Така. Общо въпрос взима нов Splash Potion и велико. Да, разбира се, ще взема много други епоки. Много обичам да ги колекционирам. Ръш това да пребивам. Страшно. Върнах
се, малко се полигавих тук. Да. Така, добре. И готово. Така. Айде. И да ви кажа, че това става наобратно. Наобратно просто. Уникално, не? Кой би забрачил? Как може да се... Арде! Не краш просто. Ти си предател. Взема си още малко повече. Оп! Дали ще пробвам нещо? Имаше една команда, карта. Или беше той... Или ще крашни сервера. Да. Така бандика... Да. Той стана. Бъги. Мега бъги. Добре, как може да ми крашни сервера след рестарт? Не знам. Това е уникално. Добре, няма да обръщаме внимание на лага. За първ път ми лаги тези сервер. После, че го от Beechcraft много добре. Добре, лага се оправи. След че му засърбя окото добре. Полнига. Вижте как се гледа как ръшкам. Вижте, тук някой не видим, тече пред мен. И аз го бия. Добре, минахме го той. Давай, и утре просто ще го продължа, защото 5 минути ставаме. За седмицата ми. Ще се настрава. Оле, клиниката! Някъде е поне клиниката! Тук сега ще мерним тия спажини. Мразя като се бъгна в пажина. Това са ми най-големия враг, пажините. Така. Вземи се на пажинка. Каквото е. Impossible, this is what... Там няма да ходим. Накрая като мина мапа ще го взървя, казвам. Просто обичам го. Не обичам го, много готи. Не ми лаги. Сега, само е точно тук. И аз умирам на гълчето. Разбира се, нищо не. Още ми да пича мък.
Аз викам да изчакаме заради чънковете.